И това е втората част. Това ще ме кара да кихам обаче. И питате защо. Така, държиме на най-тънкото нещо, да не се орежем. Както това ще ни става през всички животи. Държиме на най-хубавото място. Дето знаем, че там няма да стане това, което си мисля. Например, да се орежда, да станат тия неща. Имаме си две стръкчета, слагаме ги към салатата ми. Най-здравословната салата правя аз. Трябва да вярвате в себе си, много да замериша. Една главичка лук. Пак ще се чуе шум, да знаете. Видяхме хубави къщи. Какво мислиш за Вилали? Добро разположение, търсим такъв интериор. Кухнята ми хареса. Много е красива и удобна. Там можем да посрещаме хора, но липсва уединение. Прозорците гледат... Изрязах го, ето. Трябва да решим дали да похарчим час. Между другото, моята салата за сега е леща, не салата. Много гадно ми са ми замерища на лук, много. Ти ми толкова лук. Трябва то как ще стане иначе лукова салата. То си има това. Айде в трета част отново ще се видим, имам още малко време. Защото то си лечи, че нямам време. Получите ми. Децата ще си играят и кучетата ще тичат в двора. Има и сянка, това ми хареса. Да, но... Айде, чао, ще ме видите в тази част. Има много трафик, ще спират. Так.